Здравейте на всички! Аз ще започна няколко въпроса. Може да ни разкажеш защо стартира SoftUni, наскоро също стартира и Академия за деца. Всъщност какви деца, какво правят тези деца, какво обучавате, да разкажеш много повече. Да, стартирах софтуерния университет, за да попълня една дупката на търсене на програмисти и съответно пък липсата на адекватно или достатъчно добро образование, което да произвежда такива програмисти. Фирмите търсят, няма, сигурно сте виждали обявите за работа. Съответно има хора, които искат да пробват програмирането и ние им даваме тая възможност. Общо взето всеки месец безплатен курс, ако се справят добре, накрая има изпит, могат да продължат и за година и половина някъде стават програмисти, намираме им работа, фирмите се избиват за тях, но общо взето завършват малко, защото се оказа, че е трудно. Това правим за големите, за хора, които са студенти, хора, които са работещи, хора, които са от други професии или пък хора, които избират нас вместо да кажем Техническия университет или Софийския университет, защото искат да научат професия и да работят, а не толкова математики, физики и други неща. Какво правим за децата? Общо взето тепърва се опитваме да правим нещо за децата. Сблъскахме се с няколко проблема. Един е, че не може да намерим период от деня, в който е удобно. Едните се оказва, че учат сутрин, другите се оказва, че учат след обед, другите се оказва, че вечер пък не могат. Събота и неделя ние пък сме ангажирани с другите ни занятия и въпреки, че имаме 3 зали с общ капацитет почти 600 места, не успяваме да го направим. Иначе чисто като подход, аз съм компетентен общо взето около програмиране, около технически неща, неща от сорта на да си правим контролерчета, да си светкаме лампички, неща около роботиката ни е интересно също, макар че не сме там лидер. Това, което сме видяли е, че първо в най-ранната детска възраст децата много така се запалват, ако нещо се движи по екрана. Тоест начинът, по който работим с големи не е същият, при който работим с деца. Там няма формули, смятай, изчислявай, ами има направи нещо и някакъв предмет се премества. Направи нещо 10 пъти, предмет се премества 10 пъти. Ползвали сме една среда Scratch, една преподавателка от Варна, Галина Момчева, водеше този курс и получи се добре. Това е едното, което сме пробвали. Второто, което сме пробвали е за малко по-големи. Програмиране, наричаме го разработка на игри и общо взето учат се на основни конструкции от програмирането, примерно как да правят променливи, как да пазят данни, да ползват променливи, как да правят условни проверки и как да въртят цикли, т.е. да повтарят някакво действие много пъти и правят от простички игри от сорта на местиш един предмет или целиш нещо до малко по-сложнички, чак до Angry Birds не стигат, защото там физиката е доста тежка и с тия средства, които на тая възраст не могат да направят, с две думи. Това е, което имаме като опит. Тепърва стартираме. Интересно ни е да работим с деца, но така нямаме нещо много значимо направено. В смисъл, не сме обучили 15 000 деца, както да кажем с студентите, може да похвалим. Може би да минем по-скоро в режим на дискусия, защото аз не съм много приготвил презентации и такива неща. Да, предварително, така че аз ще ви задавам. Вярваш ли, че компютърните умения са нещо, което всяко едно дете трябва да може да прави? Това е нещо, с което няма как да се справи. За мен компютърните умения, или както ги наричат дори дигиталните умения, са част от грамотността. Тоест човек както се учи да чете и да пише, така се учи да направи примерно картинка, да направи плакатче, това е да кажем графична обработка, да си настрои компютъра, дето се вика, да си инсталира програмка, да напише нещо, да прати имейл. Това в началото го наричаме компютърна грамотност, а в по-така сложните му варианти го наричаме дигитални умения. Примерно да оформиш за печат една книжка, да кажем. Това едно дете би могло да го прави и би било странно, ако
примерно 10-ти клас все още не може да го прави. Да направиш кратко видеоклипче, да нарисуваш нещо, комбинирайки картинки, брошурка. Да, смятам и дори има такава кампания на Европейския съюз, която насърчава тези дигитални умения, защото те са наистина като грамотност. Нали? Някой учил ли е как се пише, да кажем, как се работи с Word? Аз това никога не съм го учил и го мога. Нали? Тоест това е малко като грамотността. Никога не съм учили как се обработват картинки, но нали, някакви по-простички неща мога да направя от сорта да изтрия фона на една снимка и да го сменя с друг, примерно. Нали? Не е много лесно, но аз си мисля, че дори това е прекалено, как да кажа, те децата ще се сблъскат, искаме или не искаме. Ние дори не можем да ги ограничим, трябва да ги заключим някъде и да им спрем достъпа до компютър, за да не се научат на някакви такива неща. Може би е добре да ги подбутнем малко да го направят по-рано. Осъзнавам риска, че могат да залепнат за компютъра, както аз направих в 5-ти клас, даже 4-ти мисля бях. И оттам нататък почти нали, спрях, имах един път седмично спорт и това беше. Нали, и ми развинтваха бушоните нощно време, защото сега тогава нямаше лаптоп с батерия. Наистина дигиталните умения са нещо, което щем или не щем, то ще се навлезе. Хубаво е да имаме и съвременни учители, защото ми се струва, че на места не са съвсем в час. Самите учителки, които би трябвало да преподават тия неща. Как трябва да започне това? Един от родителите е питал, има дете на 4 години и 8 месеца. Дали това е яко да се започне да го стимулира да харесва математика? Според мен е за математика и технически науки на тая възраст, около преди в началото на училищната възраст, според мен е подходящо. Но това трябва да става по-скоро с разни такива неща. Дайте му един конструктор да сглобява, да види. Нали, това е развиване на инженерна мисъл, да види как работи колелото, как работи верига, как работи. Нали, има там легота, има и други варианти. Аз дори като малък си правех доста неща от сорта на стъпваш пред вратата, светва ти лампка, звънче. Това само с жички, батерика, волт и половина, мисля, беше. Това са неща, които всеки един от нас може да направи, стига детето да му се занимава с това. Защото аз вярвам, че някои се раждат за инженери, други се раждат за готвачи, трети се раждат за спортисти и други за изкуство. При едни и същи условия съм виждал деца, които израстват и просто някои не се запалват. Имах един съученик, с който всеки ден играхме на конструктори и правихме тия неща, за които ви разказвам. Аз обаче се запалих по компютрите, той се запали по музиката и сега е оперен певец. Тоест, моето мнение е, че трябва да търсим таланта на децата си и да ги насочваме в тая област, в която изглежда, че имат талант, че им се занимава и че... Да, аз като родител също сигурно искам моите деца да се занимават с програмиране, да бъдат блестящи инженери, обаче не знам какво ще стане. Може да се окаже, че другаде им е призванието. Така че в коя възраст? В много ранна. Ако говорим за програмиране, програмирането 2, 3, 4 клас е добър момент да стартира. Отново децата трябва да имат някакви заложби. Нашата успеваемост при големи е около между 10 и 20%. Между 10 и 20% от хората, които идват да учат програмиране, наистина го научават и го правят своя професия. Всички останали казват, не, това не е за мен. Представете си. При децата не очаквам да е по-различно. Затова е тая голяма криза световна на инженери, защото хората, които се раждат с талант за инженери, са по-малко, отколкото нашето общество и индустрия изисква. Това е моя теория, никъде не съм я чел. Просто така го виждам от опита си с работа и с обучение на хора вече в доста големи размери. Аз съм виждал как по градовете, например, на времето имаше кръжоци, те продължават и до ден днешен. Поддържам връзка с учителки, с учители, с състезатели. Пак отново програмирането им е много такава материя, която трудно ги запалва. Това е нещо, което идват 20 на деца
и след 4-5-6 занятия остават 5, 3, нещо такова. И един, двама, трима от 20 обикновено продължават и стават, вече ходят по олимпиадите, по състезанията и се зарибяват. Някакво решение мисля, че би могло да им се дава нещо, което е по-лесно първо. Второ, нещо, което е по-шаренко, тъй да го кажа. Примерно да правят сайтчета, да кажа. Или да правят филмчета. Тоест, дигиталните умения, те не са само програмиране. Нали? Да, това е нещо, което най-много се търси, факт, ако отворите обявите за работи, защото е хем трудно, хем малко хора им е интересно. Нали? И тая комбинация, нали? И не може да се научи нито за 2 седмици, нито за 2 месеца. За 2 години може, да. Ако яко учиш денонощно, може. Докато някои други неща, като да правим видео. Това е една голяма индустрия, която не вярвам да изчезне. Ще продължа да се снима, даже вече всеки снима, нали? И ще продължим да правим някакви видеопродукции. Примерно разни неща като графична обработка. Всеки има нужда от брошури, плакати и така нататък, въпреки че хартията изчезва в онлайн сферата. Нали? Трябва да го можеш. Това са разни умения от сорта на чисто, как да кажа, технически, но не непременно с компютри. Има и такива неща. Нали? Примерно аз на времето си разглабях нещата из къщи, отварял съм телевизора да видя какво има, къде какво, нали, винаги съм чувъркал и това явно е било индикация пък за моите родители, че аз натам отивам. На мен баща ми беше скулптор, художник, абсолютно друга сфера, грам не съм хванал или поне не съм усетил, може да съм хванал да не знам, а майка ми преподава руски език. Абсолютно нищо общо с точни науки и дигитални. По някакъв начин аз се запалих, те го видяха в мене, не са ме спирали, нямаше и как да ми помогнат, освен да ми дадат повече време, да не ходя на училище и да решавам задачи, примерно съм правил, читвал съм малко и така. Според вас са професиите на бъдещето, тъй като има много професии, моята баба и по-оператор, който мисля, че повече професия днес. Професиите на бъдещето са свързани с умението да се научим да си сменяме професията. Нали, лесно да се каже, но иначе какви са? Около дигиталните неща ще има много хляб и много работа, защото вече къде ли не ги слагат. Ако щете здравеопазване, селско стопанство, къде ли не, но то не е центъра. Информационни технологии стават инструмент. Нали? Един художник просто вместо да рисува на хартия, рисува на онова патчек, дигитализира, вкарва в някакви софтуери и след това прави по-готини неща и по-раздвижени. Много са професиите на бъдещето. Някои професии вероятно ще изчезнат. Не се знае докъде ще стигнат тия проекти с автономните коли. Може би таксиджии няма да има след 50 години. Просто ще има машина, която ще те кара къде кажеш. Това в Калифорния, щом е действащо по улиците, има такива коли и не са съблъснали. Значи това не е фантастика, вече наближава реалността. Кои ще са професията на бъдещето? Трудно ми е да предвидя. Със сигурност са свързани с това да се научим да учим, да се научим да мислим, да се научим да се справяме в различни ситуации, да бъдем гъвкави и така. Наистина, двете основни направления, които аз виждам е тъй наречените soft skills. Нали, хората трябва да могат да общуват, трябва да могат да работят с хора, така простичко казано. И дигиталните умения, те са част от грамотността. Това, разбира се, не изключва да пишем на български и да знаем английски език. Нали? По-скоро се добавя с тази картинката още по-сложна и голяма. Така че не мога много точно да кажа. Със сигурност ще се появяват нови неща около дигиталните технологии вече. Примерно, вие хубаво казвате програмист, но той има 40 вида програмисти в момента. Защото Embedded Developer не прави фронтенд.
Има фронтенд, има бекенд, има дейтабейс инженер по базите данни, има cloud computing инженер, има инфраструктурен инженер, има мрежар, има администратор, има Linux администратор, който не е Windows администратор, ама има и бизнес аналитик, ама има и бизнес процес модел инженер, ама има QA, automation QA, пък embedded софтуер специалисти, пък mobile девелопери, пък user experience експерти, които рисуват да ти е удобно. Нали? И това, нали, ергономиката, ако я вземем от стария свят и я пренесем в компютърния, би трябвало да се нарича user experience. Вижте колко професии излизат. Примерно SEO експерт, digital marketing експерт, Facebook маркетинг експерт. Аз имам такъв в офиса. Това му е професията. Експерт по маркетиране и управление на Facebook маркетинг и дигитални кампании за маркетинг. Така че нещата ми е много трудно да ги предвидя, защото преди 5 години или преди 10 нямаше Facebook маркетинг експерти. А това е професията, която аз работя, нали, общо взето, около IT-то. Меките умения са много общо казано, но така аз го дефинирах да можеш да работиш с хора. Това е общуване, това е да разбираш, това е да комуникираш коректно, уменията да изслушваш, уменията да наблюдаваш body language на хората, да кажем, уменията да презентираш, уменията примерно, за да намериш работа, ти трябва да можеш да се продадеш, нали? Това са някакви селс умения. Това са умения да... Какво още? Това са всичките тия неща, които ни трябват, за да се оправяме в живота. И според мен те трябва да се учат с практика. Някои казват, нали, учим литература в училище. Не мисля, че е достатъчно. В литературата там, нали, ма героя, ма какво чувствал, ма какво било, за каква кауза са борел. На мен това не ми беше полезно. Аз съм карал литература много, имах шестици, пишех реферати и какви ли не. Айде не казвам още думички. Да, може, разбира се. В днешно време нашите деца общуват единствено чрез Фейсбук, чрез имейли и не общуват лице в лице. Това е някакъв минус. Напълно ли е? Ами... За многото хора би трябвало да изглежда като минус, нали? Защото те се откъсват и влизат в един друг свят. Това, което може да направим е възможно повече неща да им ги слагаме по техния начин. Нали? Защото учителите винаги се опитват да казват, махни го този компютър, ела да учиш. И трябва да си отговорим на въпроса, не може да учим чрез компютъра, без да го махаме. Дали е полезно, не знам, аз още не съм се сблъскал с този проблем, но аз лично бях залепнал на компютъра и смятам, че дължа на това голяма част от развитието си. После обаче се оказа, че съм един рунтав програмист, който не може да се оправя в живота. Ами, ако осъзнаеш къде се намираш, в един момент аз почнах да ходя на soft skills курсове още като студент, защото до тогава само програмирах и нали, в други посоки се бях развил. Да. Моя опит лично с моето дете беше, че такъвто ключови умения, които е нужно едно подрастване, не подрастване, детето на годинка 2 да има, като рисуване с ръцете си, той ги нямаше, гледайки родителите си, аз съм графичен дизайнер. И освен всичко останало, с което се занимавам, той ме вижда, че аз съм в компютъра и правя някакви неща в този компютър и се получава нещо. И детето съвсем естествено просто да копира. И се опитва със същите програми да прави такива неща. Той не можеше с ръцете си да рисува и ние се опитвахме да оправим този проблем, защото за учителите и за всички останали това е проблем. И наистина за детето финната моторика по този начин да хване един молив или химикалка е проблем. И не е само това, не е само моите дете по този начин. Те се учат на таблети, на телефони да рисуват и вече все по-малко хващат в реалността хартията с фломастера или с каквото и да е. Тъй, че това може да бъде проблем. Чак до такава степен да агитираме към изцяло от дигиталния свят. За мен също трябва да има някакъв баланс между нормалния свят и дигиталния свят, защото ние не сме произлязли от компютъра, нали? Ние не сме по природа дигитални и трябва
Трябва да можем от всичко по-малко. Моят принцип за развитие е, човек трябва да може от всичко по-малко и от това, което работи по-много и това, което му е текущия проект в момента, супер много, за да е успешен. Но това си е моят принцип, не знам дали на всички ще им хареса. И затова аз винаги търся, нали, да... И като малък съм се записвал примерно 12-13 различни кръжок. И на танци съм ходил, и на пеене, и на пеене не съм ходил всъщност, на бойни изкуства, на много неща. Сега не знам дали успяха да се възродят тия кръжоци, какво стана с тях. Но курсове, клубове... Стига детето да иска да излезе вкъщи и да напусне пространството. Да? Това, което на мен не ми става ясно дали при вас може да дойде, примерно, един тинейджър и да провери има ли такъв талант, може да при вас да го развие и после най-рано може да заработи тази професия. Ами работим с ученици и студенти. Сега, например, едно момче завърши в 9-ти клас, завърши цялата академия и покри тия изисквания, които покриват студентите. Нали? Всичко от край до край. Това са около 22 курса. Положи изпити, отличник беше и той се сблъска с проблема сега на къде. Аз съм готов да работя, фирмите ме искат, естествено, обаче имам още 2 години в училище. Нали? И всъщност реши да го кара фрилансър малко, нали? Да поработва малко, да учи в училище и паралелно. Да, така че ние ги слагаме за момента наравно с другите. Всички, които са, да кажем, в по-големите класове, да кажем от 8 клас нагоре, е подходящо, защото могат да издържат на това темпо. Това, което виждам, че е трудно, спрямо натварването, което е в училище, те да отделят достатъчно време. Това е доста трудно. Това, което ги съветвам често пъти, като да учат програмиране, да тръгнат и да изкарат докъдето успеят, защото те в един момент почва да не им стига времето. Ето имаме едно момче, което прекъсна, защото беше се записал лятото, есента стана ученик, нали, т.е. върна се на училище и почна да му става тежко и да карат онлайн останалите курсове. Защото ние имаме 4 приема на година и всъщност ако изтървеш с единия випуск, може да продължиш с следващия или последващия или последващия. Или да караш онлайн, което ще рече, гледаш си видеята, правиш си домашните, предаваш си проектите и накрая идваш на изпит. Ако го вземеш, този предмет си го взел. Нали? Като при нас ученето не е толкова за оценка, нали, за предмет. Тоест не е идеята, дай сега ще изкараме ни тройки, четворки, шестици. При нас хората идват с една основна цел да започнат работа. Това им е целта. И даже не тия, които имат шестици, а тия, които са по-печени от към soft skills, те започват работа, се оказва. Ами има вариант, да, въпросът може да работим от къщи, може да работят от къщи по разни фрилансърски сайтове, по техни си проекти, което също е работа и им трупа портфолио, нали. Измислят си, примерно, ще правя онлайн магазин, мой си. Не, че няма 500, но може е по-хубав. И почвам да си го работя месеци наред. Това нещо се развива и от има едни олимпиади по информационни технологии, където правиш една година проект в къщи и отиваш на живо да ги защитиш. Има и такива, и частни конкурси, няколко. Да, могат да работят от вкъщи. По принцип фирмите търсят хора на фултайм, защото ефективността при намалено работно време в нашата професия не е висока. Само нещо да добавя. Работя в IT фирма, която разработва игри и при нас има момче под 18 години, което сега ще ходи на училище и ще работи парт-тайм. Така че има някои фирми, които позволяват да се работи не на пълно работно време. Къде може да получим информация за това, което правим? И Softuni.bg, ако е, да кажем, след 8 клас, нали, е удачно да пробва курса за големи. Ако е под 8 клас, е удачно да пробва тия вече курсовете за деца, които са по-скоро да ги запалят. Нали, от тях програмист не се става, от тях се става, нали, запалва се. Softuni.bg, софтуерен университет. Softuni.bg като софтуер и университет.
такъв ни е сайта. След 8-ми клас идват, кандидатстват и могат да дойдат на безплатен курс начален, който е веднъж седмично в събота. Присъствено и е безплатно. Да, първия курс е безплатен и той е точно за това. Да тестват тези младежи, вече деца не би трябвало ги наричаме, дали това им се отдава, дали ги пали, дали им харесва. Може би добра индикация, ако те стои по цял ден на компютъра, нали, да му прехвърлим малко вниманието в нещо по-смислено. Защото знам, че играят. Аз лично се наиграх за 1 година, не знам как се стана и след това спря да ми е интересно и почна да програмирам, но при други мои колеги продължи 5-6 години. А някои играят до ден днешен. Вече 20 на години подред играят, да. Това възраст децата могат при вас да изкарат Курса за големи е от 8-ми клас нагоре, условно. За по-малки пускаме епизодично. В момента, нали, набираме една група за курс по да учат програмиране чрез игри, който е от 3-4 клас нататък. Да. Правили сме и за по-малки, но беше единично. Още тая част я разработваме и наистина не мога да се похваля, че имаме някаква много стабилна програма, която обхваща всички. И разбрах, че има един проблем, че ние го правим преди обяд и след обяд. И се оказа, че пак не може да хванем всички училища. 2 групи. Тоест много е трудно времето да оцелиш, така че да е удобно. Частните училища пък учили до 4, така ли е? До 3. Тоест, ако трябва да ходим на курс, кога е най-удобно за децата? Като време? Събота и неделя? Вечер в 6? Или събота и неделя, добре. Ще трябва да строим още сгради или нещо такова, защото ние нямаме къде. 3 зали имаме и 3-те са всички, които учат при нас, учат в извънработно време, защото половината пък работят нещо друго, паралелно. Може ли тук нещо, това е също ми интересно вашата гледна точка, защото това е някакъв български, не знам и за други страни с подобен на нашия индустрия, те подобен феномен, че всички искаме университет, работа, никаква гапия, няма нищо такова, в което някакво време, в което учениците да открият по някакъв начин себе си, да попътуват или въобще да не правят нещо свързано задължително с програмиране или задължително с професии и така нататък. Защото тук, доколкото разбирам... Дали има нужда от такова нещо ли? Ами да, защото тук виждам всички искат възможно най-бързо да се влезе в професията, възможно най-бързо да се хване хляба и така нататък. Такъв какво носи всъщност човек? Не става така, че той става на 30 на 40 и изведнъж гледа назад и вижда, че какво се случва с него, той само е работил през живота. Може би е индивидуално. Това за вас как е? Аз съм точно от тия ред са работили. На мен почна да не ми стига времето още в 4-ти клас. Нали? После разбрах, че на моите съученици чак като студенти почнало за пръв път да не им стига времето. Така че аз съм точно от тия рето са постоянно втурнати и работят, но явно съм си такъв. Виждал съм и хора. Това да е така и за децата? В смисъл... Бих искал те да се изберат. Тоест да не са притиснати, защото аз бях притиснат. Аз трябваше или да отида, или трябваше да работя, или щях да уча в Търновския университет, което нямаш да ми е много бляскало бъдещето. След това и третия вариант беше да отида в казармата. Така че аз не съм имал избор. Надявам се те да имат избор. Тоест не съм сигурен какво ще изберат, но да имат възможността да изберат. Тоест ако решат да не учат или да не стават задължителни програмисти, просто 1 година нищо да не правят, това ще е окей. Аз лично ще смятам, че нещо отиват към пропадане, но така да бездействат съвсем, но това си е моето мнение, не искам да... Съюзите запълват този период от време, когато сме в някакъв избор. Не знам дали са чули от сега. Има европейски програми за казват се младежта в действие. И това е един прекрасен избор, според мен, за човек, който не е наясно какво иска да прави. На 18 кога е наясно? Какво иска да прави в живота си? Аз повече от 40 години, като познавам, не съм наясно. И аз бях наясно още в 5 клас.
Значи тук е пълна една зала с нарязка, които именно тези програми са за такива хора. Да. И мисля, че са прекрасни. Който има опит да сподели, точно. Аз смятам, че ако бездейства, ще почне да се занимава с изкуство. Да. Свободното време не е на добро. В казармата са го открили още. И в други места. Особено още приоритета на стъпка според мен четвърти клас. Вече. Поизмести се. Зависи какво ви е ценно, в смисъл от работата на ценното. И търсим в нея стойността си. А тия ценности не ги ли възпитаваме ние като родители? Защото това, че работата е ценност, е някакво възпитание. Това, че трябва да си почиваш. Тия soft skills трябва и те като деца да се изграждат. Аз съм виждал, че има много хубави такива академии частни, които се занимават с такива неща и съм виждал децата там как творят, правят проекти, развиват се, играят, забавляват се, те се преобразяват на практика. И там се учат на доста неща, на организационни умения, на екипна работа, на лидерство, виждал съм ги, аз не правя такива, но има колеги, които правят. И много съм впечатлен, че има такова нещо. Нали? По мое време не е имало и всеки се оправил сам в живота. Само да,